Здравейте, добре дошли в днешния влог. Намираме се в даунтаун Чикаго и днес ще ви покажа само една малка част от красивия център на града. Ще се разходим по алеята, която минава покрай езерото Мичиган. Тя се нарича Lakefront Trail и е дълга 18 мили или почти 29 км. Може да потичаш, да се разходиш или да покараш колело. Ако нямаш такова, може да си наемеш. Зад мен колко много яхти има. Това е така, защото в близост до алеята има няколко яхтени пристанища. Взехме си билети за водното такси. То ще ни закара до емблематичния Кей Неви Пиер, където има много ресторанти, магазини. Това е наистина едно посещавано място от туристите и от жителите на Чикаго. Don't leave anything behind. It's now safe to stand and disembark. Here. Вече сме на Неви Пиер, слезнахме от водното такси, общо отнели 10 на 15 минути да стигнем до тук. Виждате колко е оживено.
разположен между щатите Илинойс, Индиана, Уисконсин и Мичиган. Много топло, ще си вземем по една прясно изцедена лимонада. Около алеята има няколко красиви парка. Емблематичния Милениум парк с скулптурата Cloud Gate, която се е превърнала в символ на Чикаго. Сега отиваме натам, много е близо от алеята, може би на 5 минути пеша. Сме на входа на Милениум парк. Тук обаче трябва да минем проверка, задължително проверяват чантите, да наносиш оръжие, алкохол, неща, които са абсолютно забранени за носене в парка. За съжаление има някакъв ремонт на Cloud Gate и не може да видим скулптурата отблизо. Друго място, което си заслужава да видите, това е Бъкингамския фонтан. Той е третия по големина в света и почти от век вече е в центъра на Чикаго.